ако правителството на ГЕРБ-СДС не бъде прието в българския парламент, ако изобщо бъде внесено, отговорността идва при вас. Затова по времето на днешните консултации аз се надявам да чуя вашите намерения, вашата готовност за съставяне на правителство, при какви условия вие бихте съставили правителство, каква е вашата ценностна рамка, вашите граници на компромис. Много важно вашият диалог, който се надявам вие вече водите с другите парламентарни групи за условия и форма на подкреп. Ние в коалиция с партия от статуквото няма да влезем. Ако изобщо може да се стигне до кабинет, то е с другите две партии от протестите. Така че каквото сме казали, това ще направим. Няма да вземе да и да подкрепа от БСП, разбираме ли не? Този отговор ще ви го дам, когато мандата изобщо стигне до нас. Знаете, първите, които получават мандат са ГЕРБ. Те трябва да решат. Ние предварително не говорим какво ще се случи ако или да гадаем.